Здравей! Любимата ми последна играчка е този лъв. Почна да знам. И отзади има още един такъв сам. Как? Не знам. Няма да те поканам в Tower, защото не съм прегледана изобщо. Правя видеото специално за теб, защото ще ми липсваш. И искам да ти кажа, че да не се предаваш, да вярваш в себе си и също не спука какво говорят другите за тебе, си един страхотен човек и знам, че може да се има доверие на теб, макар и малко да сме се писали, но то просто се усеща да я знам. Аз имах чувство, че мога да ти кажа всичко. Не важното си, но да, може да ти поделя, колкото и да е. И ще ми липсва страшно много. Ще се сещам за теб, защото нямам да забравя. Знам, че трудно ми е. Знам през какво минаваш. Минала съм през същото. И знам колко ти е тежко, но знай, че винаги можеш да разчиташ на мен.